Тематична стая, посветена на българската история, е изградена в Трето основно училище Доктор Петър Беров, Монтана. Учебните чинове в стаята са модули, върху които са изобразени отделни моменти от българската история. Идеята да покажем на учениците най-интересните и вълнуващи моменти от българската история и по този начин от малки да ги накараме да се гордеят, че са българи. В тематичната стая се провеждат уроци по история, часове по интереси и по религия за желаещите деца. Целта е по нагледен и достъпен начин децата да бъдат запознати с това какво България дала на света и какво се е случило през многовековната история на нашата страна.